предстои да свикаме през следващата седмица Съвета по сигурност към Министерския съвет, като една от темите ще бъде и тази. Смятаме, че към момента правим необходимото относно подготовката на страната, подготовката на националните елементи от системата за защита на национална сигурност по охрана на държавната граница, в, така да го кажем, до голяма степен очакването нарастване на мигрантския натиск. Навлизаме малко в чувствителна така зона и наистина аз съм съгласен с препоръките на министъра на отбраната при необходимост и желание на народните представители те да бъдат запознати на закрито заседание с тези тип мерки. Но да, всичко се има се предвид, взема се предвид, включително се обсъждат и най-подходящите мерки за поведение на терен.